Нека помислим как да решаваме задача за сбор чрез групиране. Това е полезно, защото групирайки по правилния начин, ще ни е по-лесно да извършим събирането. И така, нека погледнем първия въпрос. Линдзи не е сигурна как да събере 39 и 61. Помогнете на Линдзи да избере онзи сбор, който е равен на 39 плюс 61. Нека погледнем тези възможности. При първия вариант имаме 30 плюс 60 плюс 90 плюс 10. Съветвам те да спреш видеото и да се опиташ да намериш решението преди мен. И така, откъде идва това 30 при първата възможност? Добре, 30, това са 3 десетици и аз имам 3 десетици ето тук. 3 е цифрата на десетиците в числото 39, така че представлява 3 десетици или 30. И след това имаме 60. Откъде идва то? Добре, в числото 61 цифрата на десетиците е 6, следователно представлява 6 десетици или 60. После имаме 90. Откъде идва това 90? Очевидно, тук няма 90. Може да се подведем, защото ето тук имаме 9, но то е в реда на единиците, не е в реда на десетиците. Това е 9, не е 90. И ето тук имаме 1. Определено нямаме 90. Дори определено нямам и 10. Така че това щеше да има смисъл, ако вместо 90 имаше 9 и вместо 10 имаше 1. Защото цифрата на единиците е 1. Тогава щеше да има смисъл, но това тук е различно. Не е 30 плюс 60 плюс 9 плюс 1, а е 30 плюс 60 плюс 90 плюс 10, така че няма да изберем този отговор. При следващата възможност имаме 30 плюс 60 плюс 9 плюс 1, което е напълно вярно, защото имаме 30 плюс 9, което е равно на 39. И освен това 60 плюс 1 е равно на 61. Така че тези два израза са еквивалентни. И причината да е полезно това групиране е, защото можеш да пресметнеш това на ум. 30 плюс 60 или 30 десетици плюс 6 десетици е 9 десетици. Така че тези два елемента тук ще са 90. И след това 9 плюс 1 е 10. И след това 90 плюс 10 ще бъде равно на 100. Сега не се искаше да пресметнем сбора, искаше се просто да кажем кой от тези сборове е равен на сбора отгоре и това тук определено е отговорът. И можем само да отметнем това тук и сме готови, но можем и да проверим, че това тук не е правилно. Имаме 9 плюс 1, после 3 плюс 6. Сега това 3 тук, това не представлява просто 3, това са 3 десетици, т.е. 30. И това са 6 десетици, не просто 6, така че това трябва да бъде 60, но не това е написано. Така че изключваме и тази възможност. Нека направим още едно. Кой от сборовете е същия като 41 плюс 57? И тук числата са представени като сборове на десетици и единици. Така че още преди да погледна възможностите, нека видим дали мога да ги представя така. И така, 41 има цифра 4 в реда на десетиците, така че това ще са 4 десетици и имаме цифра 1 в реда на единиците, плюс 1 единица. Това е 41. След това 57. 57 има цифра на десетиците 5, т.е. плюс 5 десетици. И цифра на единиците 7, плюс 7 единици. И така да проверим кой от отговорите е същия, като това, което току-що написах. При първия имаме 4 десетици и 1 единица. 4 десетици и 1 единица. 4 десетици и 1 единица, това е 41. Това 4 десетици плюс 1 единица е 41. Имаме също 5 десетици и 7 единици. 5 десетици и 7 единици. Следователно, първия сбор е точно каквото записах, но е в различен ред. Ако запиша 4 десетици плюс 5 десетици плюс 1 единица плюс 7 единици, ще получа точно първия сбор. Знаем, че отговорихме, но нека погледнем и другите възможности, за да видим защо не са верни. И така. Разбирам откъде идва 4 десетици, но след това има една десетица. Изглежда е взето това едно от реда на единиците и някак е превърнато в една десетица, което разбира се е грешно. След това има 5 единици, но това тук са 5 десетици, не 5 единици. И накрая тук имаме 4 единици, това 4, това е в реда на десетиците. Това са 4 десетици. И след това има 5 единици, но това 5 е цифра на десетиците. Трябва да бъде десетици. Тук трябва да са десетици и тук трябва да са десетици. Така че избираме първата възможност.